DVN. Телевизия за мен. Мотото на синята кампания ще бъде средна класа в действие. Това каза при представяне на листата на СДС в Русе лидерът на синята партия Емил Кабаиванов. Това е отбор, съставен от мъдрост и младост, подчерта синият лидер и посочи като едно от основните предимства пред кандидатите на политическите опоненти това, че всички са родени, работят и живеят в Русе. За 12 май ние излизаме за изборите, излизаме с такива кандидати за народни представители, които са родени, живеят, работят в региона, в който те представляват Съюза на демократичните сили, защото нашето разбиране е, че в Народното събрание интересите на русенци трябва да бъдат представлявани от руси. Нямаме парашутисти, които идват в региона само за едни избори и след това се установяват на жълтите павета, каза в заключение Емил Кабаиванов. И допълни, че в предизборната кампания се открояват две лъжи в ляво и една в дясно. Лъжите в ляво са 250 000 работни места, обещавани от БСП, и 1000 лева пенсия, обещавана от Атака. Дясната лъжа, по думите му, е насажданото от ГЕРБ мнение да не се гласува за малки политически партии, тъй като се разпилявали десните гласове. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.